На 29 януари Група Дом представи музикално видео към новата им песен Ти. Културно пространство Бобина. От 3 минути да го правят това нещо. Всеки човек може да се познава по-добре. Кажи нещо. Здрасти. Къци, искам... Чакай, аз говоря по... Ние всички подкрепихме идеята на Коко за една прекрасна песен, която е посветена на приятелството. Нека приятелството се засича, защото хората мислят, че в днешно време не зачитат колко са важни приятелите. Виж, много хубав филм, браво. Аз с него му се бях скарал един път, беше написал една песен с много сладникъв тъп текст. Това момче Къци, той е ушите на групата. Ние имаме 4 мозъка, но ушите са едно. Аз като фронтмен на групата е много чуждо да не участвам нито в писането, нито в аранжимент. Не ми се иска и да излиза, че ние се хвалим сами себе си или че се оплакваме на някой, че е трудно, защото ние това го правим от някаква дълбока собствена необходимост. На 29 януари Група Дом представи уникална колекция от дрехи. Колаборация с Садхесия. Здравейте, добър ден, Николай Машулов. Занимавам се с дрехи и дизайн от време на време. Извинявай, какво имаш да кажеш за мърча за евент? Доста е хубав. Харесва ми реално доста. Не го казах аз. Група Дом ми писаха и ми казаха: брат, искаме да направим мърч, ама нали сеш как мърч принципно е тениска с печат. И това е леко тъпо. И затова решихме да направим one of one мърч, различни дрехи с нашивки, с печати, с текстилни бои. Искам да кажа, че този мърч сме го почнали 2019 година. Аз съм моден асистент на Адхесия. Имаш ли пари? Софийските дизайнери винаги имат пари. Много пари в излишък. Не ги гледайте, че пият на цикъл житния. Това е за статуса. Събитие. Така, Стефчо разглежда нещата, той е много заинтересован. Мамка му, пич, ще пребеш мърча. Ако беше жираф, от коя част на Бобина би гледал видеото? И колко би ти харесало като тревопасник? Коя е най-високата част в Бобина? Ами клипа беше доста як. Харесва ми момчетата как са се постарали. Харесва ми момичетата как са се постарали. На грамитата сигурно ще отидем. Да номинират Дом за Грами. Дом за Грами, дами и господа. Да, аз да им го връча. Ако някой може да набие другия, защо просто другия не набие този, който го бие него? Абсолютен факт. Ако... Бях какво? Котка? Мяу. Има ли съблекалня? Можеш сега, да. Аз няма да гледам. Много готина форма, много уейви. Готина. Супер е, да. Да.